Не, просто искам си духом съм много. Добре, оставям те сега. Мерси. Добре, искам да те попитам нещо. Каква музика слушаш? Никаква. Бетовен. Бетовен? Да. Добре. Моцарт също. Искаш да ти пусна сега една песен? Добре. Искам да ми кажеш според теб кой е изпълнителя? Добре. Български ли? Български е. Прекрасно. Заповядай. Мерси. Само съвещи, събирам пари, петиците грами, тук пали и върти. Пред Бога се кланят, ти глупости, греш са малка, фен си върви. Бялото е прах, но се да ободри, амфета кристала, зъбите души. Аз съм магистралата, пари си май. Сещам се за един гилотината, не знам дали е той. Добре. Кое ти хареса повече? Текста? Трапа? Бита. Бита. Да. Добре, бита. Колко даваш на песента от 1 до 10? 8. 8. Добре, и ти си критичен. Не, просто искам си духом съм много. Добре, оставям те сега. Мерси. Добре, това е нов изпълнител. Доктора е, не позна. Доктора. Още не е излезла на тази песен. Скоро можеш да я чуеш. Той пуска ли други песни преди това? Не, това е първата му песен, дебютна.